Здравейте! Това е коледно-новогодишната програма от поредицата БНТ на 60, която се излъчва с подкрепата на Златния фонд на Българската национална телевизия. В 4 бляскави, носталгично празнични епизода на предаването ще ви припомним за една незабравима атмосфера с дъх на борови иглички, топла баница с късмети, ароматни мандарини и дим от бенгалски огън. Понякога и от запалено перде, като специален ефект. Ще проследим как точно се пенсионира дядото на дядо Коледа, който се казваше Дядо Мраз, и как безследно изчезнаха снежанките през последните 30 години. Има толкова много неща за показване с марката ЧНГ от легендарните новогодишни продукции на Първата телевизия в България. Аз лично нямам търпение. Весели празници, уважаеми зрители! Снежинке, къде ходиш до сега, чедо? Закъсняваме. Ох, пък ти, дядо, като закъсняваме, чудо голямо. Аз цял срок закъснявам за училище, ти сега за една нова година ли си? Децата ще почакат, нищо няма да им стане. Как така нищо няма да им стане? Ми децата се готвят от толкова време, те начакат с нетърпение, чедо. Ми, нашата задача е много отговорна. Знам, знам. Проглушил си ми ушите с тази отговорна задача цяла година. Снежинке! Мамо, готова ли ми е роклята? Още вчера ти казах да си приготвиш рокличката. Мамо, роклята! Ето, току-що е облади. Ще трепти на тебе като пеперуда. Ох, каквато си ми хубава! Ето, ти какво ми носиш? Казах ли аз още вчера, че с тази рокля никъде няма да отида? Ма какво му е на роклето? Много хубава рокличка, виж каква много... е хубавичка. Айде, обличи и да тръгваме. Никъде няма да тръгна с тази рокля. Още вчера предупредих, че искам нова. Какво е на роклята? Стара от миналата година. Как така ще е стар? Как ще е стара роклята? Обличала си я само веднъж. Я виж каква е хубава. Снежинки, как е шист? Защо ядосваш майка се срещу нова година, чедо? Искам нова рокля.
такава с вуал, с дантелки, с шлейф и... Тук се седе такава голяма джувка и... С черешки. Сега те са най-модерни. С такава рокля никой няма да те познае. Ти си внучката на дядо Мраз. Е, какво като съм внучката на дядо Мраз? Е, как какво? Как какво? И аз, Снежинка, веднага да обличаш роклята. Няма да я облика. Викайте работливко да ми ушие нова. Така... И черешки ще търсим и по това време. Къде са тези черешки? Съде сняг навън, качето. Каквото и чудо. Не, чеденце, не дей доста, дядо си. Работливко и другите мои помощници бяха много заети. И те много ми помагаха. Работиха, готиха подаръци за децата, които ние с тебе трябва да ги отнесем. Разбрали? Айде, пиленцата ми. Ела, ела, дядо, да ти каже едно нещо. Ела, ела. Ела, дей, не се и на ти. Ела тука с мене, работливко. Я пусни всевизора. Да види, Снежинка, какви деца ни чакат. В България, из цялата страна. Сега, дядо Мраз, включвам и всевизора на 11-ти канал. Аз ще го включа. Червените бутушки потърпва дядо Мраз. Дечица веселушки, шейната спря пред вас. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година да люшнем Николце. В специалните къщички в снега се гушат издания от БНТ на 60. Ще се опитаме да ви представим възможно най-големите звезди, най-добрите песни и най-любимите скетчове, радвали сърцата на милиони българи в новогодишните нощи. Подбирали сме и изключително редки и малко излъчвани версии от необятния златен фонд на телевизията Майка у нас. Нека тези, които никога няма да бъдат забравени, да ви украсят с топли усмивки. Добър вечер, скъпи гости! Добър вечер, уважаема публика! Добър вечер, приятели! За годината, която си отива, за новата, която всеки миг ще прекрачи нашия праг, за всичките ни светли и мирни години, на здраве! Нека с пълни чаши и пълни сърца пием от минутите стакани, които идват и бягат. Нека застанали на прага, на който те се разминават мълчешком, да си припомним с вас всичко, което са ни дали, дават ни и ще ни дадат утре. Нека да си припомним с добра дума и всички онези, които напълниха нашите трапези с благата на земята. Ако за другите народи това е една обикновена календарна година, за нас, българите, това е безсмъртното число 1300. От Аспаруховата конница до звездния герой, българският космонавт Георги Иванов. Поне през тази нощ новогодишна, ви забравете грижи, труд, умора. Една почивка хич не е излишна в средата между две години, хора. Да скъта сили, дъх да си поеме. Човекът в оборота си безчислен. Сред делниците много и големи. Затуй е своите празници измислен. Хапнете си, пийнете си на здраве. Суфрите ви с веселбите наши надяваме се сладки да направим. Налейте вино в тънкостенни чаши. За всички нас. Сърдечно. Приятелско. Нашето на здраве. Налей ми вино в чаша тънкостенна и присети с усмивка неизменна. Любими, ти навярно имаш право. Сърцето своята участ заслужава. И някак си привиква стои човекът. Крещи от тишина, мълчи от екот. Дали позор ще срещнеш или слава. Сърцето този изпит заслужава. Целувай дълго глътката резлива. Безсмъртната любов из нас разлива. Не можеш дълго, е, добро тогава. Сърцето този празник
празник заслужава. Или навеки с тебе, спокойно ще дочакам всеки жребий. Сърцето всеки жребий заслужава, но не забрава, ах, но не забрава. Сърцето всеки жребий заслужава, не от снега човек. А човека ни поглежда вдигнал вежди с ням въпрос. Пита няма ли да пречи вечер, що ме тук на пост. А вече бяла съм аз, ти посребрен, пада снега в късния ден. Снежни човеци превръща и теб и мен. Бъдем трима целуни, ме после пади и пак. Всичко вижда, но не ни завижда тош човек от сняг. Може би е странно, може би е смешно, но като в нас приказка добра. Аз съм омагьосен и без теб не мога, както да живея, тъй да умра. Че като по чудо сто слънца изгряват, ще към тебе тръгне дългият ми ден. С две турби с болка, с три турби с надежда, нощен ала слада, що си ти до мен. Бъде странно, нека бъде смешно, аз като в онази приказка добра. Искам тъй да бъде и така ще бъде, докато живея, докато умра.
с най-доброто от новогодишните програми в БНТ на 60. Повечето от тях са от времената, когато завесата към световното изкуство при нас беше желязна. Първа програма обаче успяваше да я повдигне и да покани в България едни от най-големите звезди за участие в бляскавите си празнични ефири. Разбира се, че ще ви ги припомним. Ето едни от тях. Четирима пъстри младоци от Холандия, които взривиха музикална Европа през 1983 година. Група Шортс от Холандия. Добре дошли. Ханс. Петър. Петър. Ерик. Ерик. Ханс. И още един Ханс. Коман сава в София? Много добре, даже отлично. Вие говорите български? Много добре, даже отлично. Група Шортс, Холандия. Честита нова година. Съм ти верен портужур. Аз съм от Вардица, ти си от Париж, но една искрица блесна в нас и виж. Сега мълчим смутени двама в плен на любовта, за нея километри няма. Малък е света. Ало, кой? Кого търси тебе, другарю? А? Е, да, де, тук е телевизията, де. Добре, бе, другарю, добре, бе, ще ви оправиме, ще ви оправиме, ще ви оправиме. Искате нещо по-така, нали? А?
бъде, ама как така? Е, значи пак така, да. Е, бе, ще има, бе, ще има, бе, гледайте, бе, гледайте програмата, ще има, бе, ще има, бе, айде, айде. Обаче сте един гражданин, искам майка си, баща си. Трябва да е някое дете. Помнихме си как се вихреше великата Стефка Саботинова от екрана на Българската национална телевизия часове преди настъпването на 1967 година. И продължаваме празнично. Големият чар на новогодишните програми още от самото им начало беше, че освен певците, глас извисяваха и най-обичаните български актьори и се справяха впечатляващо при това. Я излези либелично на горното порте, да ти видам, либе, лично, белото лице. Да ти видам, либе, лично, белото лице. Оле, еле, му добре, ей, моме, ти ме изгоре. Оле, I'm not afraid to die.
много години! Хайде, опа! Дай каната, дай каната! Ще за маста! Хайде, бука! Емела! Емела ти, бе! Опа! Леко! Стопай, леко! Леко! Дай пържолик! Пак е зима, сух се жук ще има. Бузи за червени, кани за потени. Снегът продължава, печката бунти. Път се заскрежава, виждат се следи. Снегът продължава, печката бунти. Път се заскрежава, виждат се следи. Може да са на Вълчан, може да са на Лисан, а пък може и на Стар Книган. Тук в механата сипе се курбан, а навънка бе е ураган. Айде, пътена! Дай котлето, дай котлето! Опа! Сняг се сипе, сипе, сипе на пацани. Виното искри, песните се леят, дружината гърми. Значи сме готови за коледни игри. Да, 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 да. Значи сме готови за коледни. Снегът продължава, печката бунти, пътят заскрежава, виждат се следи. Тук в механата сипе се курбан, а навънка бе ураган. Сипи, ако нема донеси! Но съм слаб международен план. Коледно-новогодишни подаръци се сипят от бездънния чувал с златни кадри в БНТ на 60. Нахранете камината с някоя цепеница вълча порода, защото продължаваме пътешествието из онези програми, които се коментираха с месеци след новогодишните нощи в България. Наред са Катя и Здравко с фамилия от Ритон, а след тях и незабравимата госпожа стихийно бедствие Стояна. В продължение на десетки години без харизмата им, програмата на Нова година просто нямаше как да се случи. Целият свят днес търси песните само любов. Лапшу, лапшу. Случи му ги отпознат и шефа той само любов. Лапшу, лапшу. При нас също имат много неща. Любов и любима, грея деня. Но радост не срива, да скрива ни прости неща. Правят града, да поздравявате весело тон. Радост дал си им днес. Радост дал си им днес. Радост дал си им днес. Радост дал си им днес.
На здраве, Кише, из много години. Лили, Цочо, как си се подредил? Леле, Киче, доживех и ти да ме пофалиш, че съм се подредил. И ще се ме опрекваш, че други се подрежда за този живот. Е, моите поздравления, Цочо. Къде беше, Цочо? Изпратих те преди два дена да пазаруваш, пуйка да купуваш за нова година. Защо ми се връщаш точно един час преди новата година? Цочо! Големи ангажименти, Кич. Ходихме се спешно да изпращаме старата година. Къде изпращахте точно? Много естествено на гарата. Вие трябва да сте изпращали с товарния влак. Транспортни неорейси. Кво? Влака го немаше. И се отбихме в бюфета. Значи, Кичи, да знаеш колко народ се беше събрал да изпраща новата година. Сериозно? Пълен бюфет. И после, Цочо? После там прочетахме 2-3 списания и тръгнахме да търсим други книги. Цочо, ама ти си решил да се просвещаваш ли? Аз много чета напоследък. Верно, имаме две книги вкъщи, прав си, да. И после викам Цочо. После... Айде, че нямам време за Цочо, айде да... Тръгнахме да търсим, да ми беше казала... Чакай, искам да те питам къде е Елхичката. Елхичката, сега ще ти обясня какво става. Така. Значи, вървиме и спешно. Така. Тук е Елхичка, там е Елхичка. Нема Елхичка. По едно време, Киче, гледам цяла гора с Елхички. Обаче, продавача го няма. Пъсти, що не окастри гората, бе, Цочо? А, не можем. Аз много държим за природната среда. Цочо, много ми е ясно. Обаче, къде е пуйката? А, пуйка съм купил, ето я. Къде? Ле. А, не. Цочо, добре ли виждат моите очи? А, Киче. Това пуйка ли е? Това е дръджана, бе, Цочо? Става голем майтап. Защо, бе, Цочо? Пешо е взел моята пуйка, аз съм взел неговата дъмържана. А го видя сега, какво ще прави на нова година с две пуйки, е? А без часовинце, а здраве, Кичи! Изпрегна си двата вола, натири ги двата зола. Че отиде на хорото, че се хвана до момите. Ке ми грае, ке ги пита, хубав ли съм дядо? За някои е комедия. За другито е драма. Ала за нас сега е... Благогодишната реклама. Краща ви! Искате ли всичко да ви е наред? Пийте само винен оцет! Идва време неусетно и магията минава. Чувстваш, че е безпредметно да си вече в карнавала. Значи ли, че остаряваш?
всяка пролет, всяка есен, не, не значи ти сменяваш всяка стара с нова песен. Но живота продължава, безпощаден и прекрасен, и магията остава, карнавала ни опасен, и та миг, в който сваля карнавалната завеса, и тогава те поставят само спомени с утеха. Любов, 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 прекрасен, весел карнавал, до който всичко вечно се върти. Любов, любов, за маска скрила радост и печал, се крием тезга аз, а утре ти. В днешния празничен епизод от БНТ на 60 предстои да се върнем цели 35 години назад, за да ви покажем нещо наистина уникално. Не стига, че в онези времена българската национална телевизия успяваше да кани световни звезди за нова година, ами те дори пропяваха на български език в нейна чест. Съвсем сериозно. Такъв е случаят с прочутия холандски блуз изпълнител Оскар Бентън. Припомнете си този изключително рядък диамант в новогодишната ни колекция. Нощта се спуска тихо и по крисмата се сребърни коси. Запали звезда да бди на твоя сън. Станя ти за да бъде над приказка красив, да грешна прегъсни цветове, ти трябва някой до тебе. Седна, обич голяма, ту и съм аз. И трябва някой до тебе. Седна, обич голяма, ту и съм аз. We're using the same bathroom where your personal things are lying close to mine. And I know that our clothes are drying on the same line. When friends come to call, they read our names on the door. If they could read our minds, they'd find that since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dream anymore. That since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dream anymore. We're talking about problems, but we keep our feelings deep inside. We never say a tender word, we couldn't even if we tried. It's hard to realize you're the girl I've been waiting for. Cause when we kiss goodnight, I find ti trebva niekoe do tebe. Sedna, obich goliama, tu i sam aj. Ti trebva niekoe do tebe. Sedna, goliac, goliama, to is some eye.
БНТ на 60, най-доброто от новогодишните програми, е време да влезе и кралицата на българската поп-музика – Лили Иванова. Тя ще разпали празничният огън с помитащата си класа в безценни кадри от почти половин век време. Знам, ще дойдат зимни дни и с премръзнало сърце ти до огъня ще спреш. Пазете топлината в сърцата си, приятели. Не, не, искай ти от мен само тиха топлота. Любов да на този свят една. Тя е огънят червен, плам на върне моя ден. Всеки огън по света, всеки въгън в пепелта, нека, нека ти изгаря вместо мен. Това никой ще измени на старата любов. Миналите златни дни и старата любов. За старата любов до край за миналите дни ти чай за миналите дни. Но пак сме днес с теб едно, ръката ми хвани, налей от старото вино за миналите дни. Налей чашите, не брой, догоре ги пълни, да пием с тебе, друже мой, за старата любов до край за миналите дни. Ти чай
бяха малка част от незабравимите новогодишни спомени на Българската национална телевизия в нейната над 60 годишна история. Разбира се, че има и още много от тях в безценната ни колекция. Следете БНТ на 60 и специалните епизоди от поредицата, в която новогодишните програми на телевизията Майка танцуват в пълния си блясък. Празниците с нас са всеки ден, скъпи зрители. Бъдете здрави и вярвайте в доброто. Нас. Камбаните бият, пейте с нас. Господ е с вас, Господ е с нас.